Собственик на верига фризьорски салони в Русе осигури специализиран стол за деца с увреждания. Дарението е за дневен център Милосърдие. Уредът е подходящ за интензивна работа и ще подпомага развитието и рехабилитацията на децата. Терапевтичният стол държи детето в изправено положение, което подпомага и работата на специалиста. Идеята на това позициониращо столче е, тъй като децата прекарат по-голямата част от ежедневието си при нас, да служи за позициониране, добро позициониране на стойката на детето, да бъде в удобна позиция, да има достатъчно пространство, за да може да се така укрепва кръстчето на детето, главата също е позиционирана правилно, защото част от тях нямат достатъчно добър контрол на главата. Отделно дейностите, които се извършват ежедневно, педагогическа, логопедична работа също изисква едно добро позициониране на детето. Децата, които посещават дневен център Милосърдие, са между 2 и 18 години с различни заболявания. Детска церебрална парализа, аутизъм, умствено изоставане и различни синдроми. Наличието на специалисти като кинезитерапевт, логопед, специален педагог, психолог, социален работник позволява на децата и на техните родители съответно да се чувстват в по-добра кондиция, да живеят един пълноценен живот и всъщност нашата функция е да помагаме на родителите в ежедневните им затруднения, които срещат с децата. Необходимите уреди за рехабилитация на децата са много скъпи, варират между 3 и 4 хиляди лева, понякога и повече. Сумата е непосилна за възможностите на дневния център, но за щастие хората правят дарения. В залата по кинезитерапия имаме нужда също от един нов вертикализатор, една проходилка, която да подпомага процеса на прохождане на децата. Така че бих била благодарна на всеки, който се отзове с такава идея. Екипът на Каритас благодари на добродетелите, помагащи за това едни специални деца да получат специално внимание и грижи.